Jedna z toho bude nejmáma, než mám, kolik broj. Dumej. Pojďme. Ten divuje horko, že? Divuje horko. Stále banánoviči. Divužen horko, je pětka. Není teda nejaká muzika z copyrightu, není treba, což je namerime. Ještě podsigurime sičku. Se z copyrightu ili bez copyrightu, ili dve. Дефинариум. Тук дефинариум, да. Стет. Ей, оглич, аз си плувам от това от тревата. Абли, лакен свим. Абли, лакен свим in the forest, the trees. Абли, лакен фля. In the grass. А, но радиш. Мари ми писа, що не играете с нас и аз. Викам, защото вие сте прекалено добри за нас и играме сами. Точно сега. Да. Точно сега. Имам после нещо не ми писа. Сад напиш. Така, кой ще втори мисля? Ааа. Това е голем такъв дел. Замък. Голям дел повален. Замък. Тук си их позвочи отгоре, между другото. Моята стая. Да, ти. Опа си без това си гличам. Еба си ме, ето им. Кво ще ни трябва? Нещо ми си гличам от графиката. Много ми ареса така. Нали? Мачела Риек, много ми харесва. Как да направим на full fucking screen? Та я не знаю. Shift и Enter, Control Enter. Ужас няма. Защото така ми се пъва графика от човек и не е приятно. Не е приятно, аз не знам. Какво ще да строим, не? Дупа задник, да, да. Сподели. То... Брат, видях арби ти за... Вик арби, нига, учешко ми е черно. Добре. Те едно съм унигърски квартал. Йес. Расист. Знаеш ли графика да ми се трябва? Знаеш преди нега ли да имаш, а? Не, ти си бугърче, ако си черно. Ааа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 a Ако си дърм въгън. Как си да ме найдеш, Ромче? Какво ти не е по грозното? Бъй ти не си прекалявам грозното, не си. Ох, буднах супер бе. Аз преми си на ромите, викам на хуите цигани. Що се е ел? А да, че ме преме гейминг рум. Стая, кашта. Еми, айде, купуй компютри, да ги слагам и я цъкаме. Кво са туткаш? Па я не знаю! Къде че гейминг? Тук е тук да ги наредим, а? Е така, тук стим. Да наредим аз. А, да, къде? Че не те вижда. I don't even see you. Па, ако? Ама как че направиш тези компютри? Благодаря, правим аз. Бюро. Я прямо бюро целото такова. Стара работа ще ми трябва светлина. Тази светлина... Бе, шо ме... Шо ме цвъка. Защо се гасат торчовете? На, бъгнат си. Не бе, аз го палим, за да го... Интор за него ли, некоторе го натисне за него ли. Гас торчовете, бас якото. Не. Ще ми трябва след някак казах. Тук ще е първия комп. Айде, тук ще почнем.
поред на нещата. От някакво друго. You wanna suck the dick? И тя вика да, брат. Я си го дал. Трябва много торчове, трябва да вземе да се още. Мога иначе вас тъмно. Тя е нека. Ще направим 5 или 6 компютъра. Излагаш се малко. А моля са рейзърки? Разбира се. Йей! Но ти ми почета музика. Е, ме геве. Сега вече светло. Нека там го се торчи, интересно. Мисля, не ги помни човек, смисъл, сами се гласа. Все пак това не гори вечно. If you know what I mean. Така. Трябва да направим монитора обаче. Ще използваме микробоксери. Може да използваме микробоксери. Бах, мамо, кала век. Трябва да си поиграем с тези микробоксери. Което е дете се вика логика. Дете се вика да. Компютър рум. Без да ти да знае Килимо има фанал иде на някъде. Кой това? Килимо ти. Ама защо го бараш? Ома гонеш. Ти без да искам ще сходим торч. Ама ти къде го гонеш? Он изчезна директно, няма го въобще. Постанови човек. Тъпия скайп постани. Че е, в момента се чувам и чувам как скайпа на реконектва. Много интересно. Нали? Брас майка. Трябва да правим това монитора. Ти сега стримваш ли? Ай да те имам стример, да! И хората не дирят стример, който иска... Който разбира тук с пира. И донейтва забира. I like that one. Yeah, mate. Mate! Oh, fuck, man. Трябва да слушаш някакво заглавие от сорта... Landmark, closed beta. Our gaming room, you know. А, верно бе, чек. Ама смисъл това по-ска да го кача YouTube, сега го стримам. А, да, тога не е смисъл, да. Doesn't matter. Not at all. Е, виж как правим... Ма, стара... Я че? Ще стане яко, но не ще се бъгна да е. Кое се бъгна? Монитору. Ще къде не е нарежа? Не, си към нарежа, то не е. Знаеш. Какво подява ли трябва? Ау, магия, от Obsidian. Да. Ел си ди брат. О, верно, и после клавиатурата напред така. Да, но... Се опитам за еби, ама...
Значи не се дадат те никого. Не слуша ли? Не слуша, да. Оп! Добре. Това го обцелих някакси. Добре. Ня. Това ня не ми хареса. Вие как се бъгват, че ми на YouTube? Ще ни бокс ли? Ще ви е бери. О, мачето, ако чека да излезне играта за една, ще излезе сигурно след най-малко 6-7 месеца. Mm-hmm. Има да играме без него. Она така каже, че ако правим само нея, ще стане някаква музей на историята на Ленмарк. Мисъл такъв, че няма да дойде да помагат нещо такова. А па аз не мога да строим като направят перформансо. Само мога да декорирам тук там нещо. Ще играм с 5 FPS, прииграх с 10 заеби, па беше добре сега с 5 момче. Ем бой. Беше малко по-добре като чили. Ма тук сме до водата. Да, то логик. Mm. Има значение заеби, водата ни лага отново. Ти играш па на утра, хай заеби, направо се завижда. Утре хай играеш с 2-30 FPS, 30. И аз 30 на много дори да оправят перформанса, няма да извадим. Он пича на утре хай голове. Ти ако играеш на лоу, че 20-200 FPS поне. Да бе. Нещо да бе. Едва ареш 120 сигурност. Не. Момче не може, не, сега правиш 30, това ти утра хай. На лоу момче като сложи, знаеш колко тъпо е. Трябва да си е строжен, на път толкова ли. И да, говорим като оправят, не сега. Като оправят не мога да не вадиш поне 100. А 100 е супер много души. Те са виж и на техния върви с по 30 FPS играта. На девелопери, което е странно. Ама като оправят, че мога да им върви с по 100, с 200, на многоите компютри ще искаш. Мен ми стига с 20D, разбираш, 25D ми върви нормална играта, ево. Даже за Combat Mode ми трябва и малко повече, ама там некъде, 20 и некои, 30 като тебе в момента както на лоу момче, но нямам проблем. Как че направиш 5 компютра, обаче. Бе? Обаче ги опрех, чех, опрех го, сванах му цели, трябва да се бъде с нещо. Ах ти, ако ти изглежда, че чара ги... Готово е и мутър готов. Как го напиваме? Ох! Ба ти отседе да си напроза, е, велет телевизор. Тема... Мога да направим някакъв телевизор, да си един... Мога да направим супер малки такива копченци, смисъл... Кай турк. О, мага, бе. Кай че... Ти знаеш какво мога да направиш? Слагаш клавиатурата, правиш черна и слагаш бели точки като копчета. Да, в смисъл мислим да правим зелени такива рейзър. А, да, ей па дай зелени става, даже, ама има ли какъв материал къде е зелен да мога? Тя преди да си виждам, че има зелено. Значи така имам зелен материал, дали има... Зелен материал има Emerald, не знам дали ще стане хубаво с него. Но и е, че той прилича точно на Razer, Emerald е точно Razer. А, Emerald, да, Emerald ще стане. Ама не знам ли, че мога ги напъща с Emerald, в смисъл да мога го обрал. Иначе и това, аметист. О, шит. Аре, бе. Тормалин, същата. Това му лекал, че е малко по-голем, ама... Нека ще е късметлията. Ама, бе. Нека ще е на по-голем, ама и това. Ама, да, но то го изкарах 40 инча да бъде. Нали? Ти го напри много такъв... много широк, да. Да, аз ще го направим надолу. Се чуиш. То даже мога го изкарна и за 50 инча, че мине. Е, какви 50 инча? О, мага, върно. Реално погледнато, верно можеш да е толкова.
Не 50 инча, не от 50 инча се води домашно. Тръж някакво 40. Там нека. Кой има гейминг рум, бе? Никой не има марк. Нали? Това трябва да снимаме и да го напишем гейминг рум, да ви... да видят как сме го направили, да... Или по-точно се чудат. И аз са... да се... Драснуват. Ще го пуснем от YouTube, че. Да, да. Трябва да направим снимки за Landmark, там по-мои видят тези девел. А, там да. Ми разглеждат. Пихнем в сайтчето. Защото те разглеждат това и, и могат да ни видят случайно да кажат и баси майгре. Представя ще кажат и баси майгре. Е, вика да ти си кажат, тя па направи нещо, бе, най сетне да ги ебам конярите. Окей. Това стигна до дома, не да. И се разгава след върх фляга, батерата. Да. Според мен, че ги махнат те, пуснат играта в Ричи, ги махнат след върх метър, че може да си купуваш нещата. То даже само да си купиш нещата от след върх пак, ама... ама да не си купиш след върх пак. Се смисъл... Да фак? Да си купиш само айтемите без... Не да, но следте по какво направиха. Кое? Да си купуваш нещата, при го нямаш. Е, да. Защо да е тъпо? Те пак си купуват с едно сетър, пак е само, че са малко прибен. Е, защо не има знамен, стои името отгоре. Е, по-малко, окей. Знаменцето покажа, че сме фаундъри, името отгоре също. Това си е титула. А и форумо сме фаундъри. А, да. Добре, бе. Въпреки, че за сетър не получаваш много неща, ама па за те пари. Колко компютър, 5 ли че направи? Да. Пази как? Но трябваме клавиатурите, трябва да направим всичко да изпитваме детайли по компютърите. Е, това да. Че компютъра го уважавам, това е... създание на Бога пратен. Не мога. Е, да, поин ти със всеки един го правиш по-голем и по-голем. И кой седне тук у първото место, че е преван от всекъде, на маленько колече. Ти го правим. Ако е след на последното место, че се играе на... на кино. А мога да направим нещо като ухол, нали го знаеш ухол? Да направим някъде на стената голем телевизор плазмен, такъв LCD гилет. Това, това че е гейминг рум, че има всичко тук. Клавиатурите направиш ги такова директно перем F12 и тача му форма. Нали си F12 мога да направим снимка проблема? Да, у Steam отива после снимка. Да ли аз ще я взема от това? Ото сега молитва ли да ви снимаш? Не, сега не го снимам. Като го направиш клавиатури с мишка всичко. Чудих си дали да не направиш с бело такова около монитора, това като рамка, ама и така готино. Но е такъв църн. Да, да, може че е черен. Ама на клавиатурата трябва да направиш, защото чисто черна, къде си виждал? Мисля, да. То има, да, ама пак се личи копчетата на това, толкова нема си личи, трябва да направиш нещо като там. Ще да правим това мето, че е верно малко. Малко го увеличи, мога да нека другите, ама... Омага. Омага, то мето си го преебава. Един е малко, да. Е малко, ходим да виж, че е от тука как кръпчето. Цело купче си го изместил на... А, не бе, омага, ти може го за купто. И аз сега го видях това. Мислих, че го преебава, но всъщност има се запълва. Ако нямаш обсидиан, си е малко, ти го дам. Имам 9 хиви. Мислих, е много малко. Омага. 9 шибани хиляди. Да. И аз имам 620, ще ще дадем. А, то монитор извиде, верно странно тук. Последния момент. Ама трябва да запълниш в средата просто. Да, бе, аз също им да пак. Сигурен си? Не, да не майн това така. Не, бе, човек. Верно, верно, предизпуснал съм. Я ще имаш шумно този монитор. Ааа, браво. То е по-добре първия сега.
Или да го направим с един инч по-голема. Ома какви пето, но тук има за още два поне, най-малко. Да, е, аз съм. Дай са видим кой е турт, как да направим. Ще трябва още по-малко, по-малки воксели да направим, така че. Е, клавиатурата малки воксели, преш правоъгълник и после да. Да, зелени копчета върху. Някаква такава я, какъва я. Не, не съм. Ленден Варкен. Дупен Ушайрен. Он е по-натам като обрат играта и я пусна от фримо, ще вкарам малко пари да ще купим някакви костюмчета. Да. Ако искаш. А я съгласен. Мисля, не много колко за един костюм, то колко е 20 евро са ти 2500, на един костюм ти около 900. Значи... Е, бати малко като воксъл, че човек. О, мага, сериозно ли си е? Коя е та точка? Я такива точки имам по монитора, едва го разпознах. Ти е топе много голямо. Такива черни точки човек имам по монитора. Вау. Беше изцапане. И има такива точки, това едва го видях, че ти си го служил там. Толкова е малко воксел, че тучи. А стопчета как че... Или не, стопа мога да направим готови, нали? Да, е, в отиори мога да се начи, който. Само че който да чим, чим би майката, това е трудно. Еба, take your time. Еба си менюто, дай ви не мога да слезам отдоле. Чарадик. Еба имаме в отиори, че тя не има треса. Прат, бъде, бъде, да. О, имам идеята. А, как се казват футиолите? Я не знам. Тук па не може да го сърчнем, бе. А, коуч, коуч трябва е. Коуч, да. Коуч не е... чек. Да, чек. Коуч, шоу. Фак. Кво беше зелени матерал, къде е? А, Emerald. Да. Ома гъна, прави ли са чаши, човек? Да бе, аз царик в дебе. Направи са такива, да бе, аз ги видех, ама те са други, такива не си направи, някакви са златни. И те златните са на мат от, на маста заеви златните, не са направи. Ааа, но съм ги видел. Дивак. Те обаче добавят много неща фри. Добре, преко е дурда малко уирд изглежда, така че трябва да има. Трябва да направим копчетата сега. Е, смут! От фак, смут. Не бе, казва се армчер. Армчер, да. Обаче не е материали си. Не, че го видех. Къде е шит, мен? Сиди на стъбите ме радват много. Копчетата момчета са някакви бати големите, не мога ли смърли от така степен. Не, много големи копчета. New generation button. Оп, стих се. Чакай. Аз ще баси дете, но ста трябва. Fight.
uma chefe de uma coca. E tinha ali castanha. Кайма чудо со что маленечко. Ну что за бутон да и брат. Чет. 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 Биг чет. Воксел воксел. Майкл воксел воксел. Ня. Нема. Што е некој такова тупо бас. Не е многу възможно да съм толкова добре. Което та игра. Не. Правда, видел си им по-малки неща да правят, ама... Мисля, че глишнах играта. Роди? О! Йес! What the fuck you mean with that? Йес! Доста ми бърза, ама... Чекай, дали ще готова детското тутън камон, бе? The fuck? Не знам. Ще огледава. Ба, са стик за него, но ме радваш. Да, хубаво телевизията, като бех маничко. Но ме радваш, саааа. Не ли да съм? Бити ви не съм чул да, ама беше много давно. Looking, vision, mission, looking. Дрекопш не ма стана це видео.
И не ще ли ги фигър да отнеш? Не, ама има. Видиш. Нещо. Сега че дам само да правим тук стълбите. Правим едни стълби за това. Още тук няма стълби. А и аз нещо с тръм, че ми пусна само бля. Мой стълбите. Къде са бъгна с играта? Как е бъгна, бе? Отваря, бе! Так бъгваш? Че и да погалтам пак да бъдам, че... Да. Че бъгваш играта, они хората парат игра, он ги бъгва. Да. Сега като родно. Thank you, Tan Pony. Да. Бе, тук това пак е тук. What the fuck, бе? Се борави с... В смисъл малки воксери, такива копченца стават, ама ти сложиш на друга и се бъдат стават едно цяло. Ясно. И чак път толкова детално, както... Това трябва да направя това като айтем, да не го... Да... Какво става, бе? Не мога ги махнете, я проби ти ги махнеш. Какво да ги махнем? Трябва на земята глупости. Ай, готово. Боже. Така, комп. Комп ще го направим. Моя черен, но много ще стана черни работи. Аз не вече много черни работи. Мама, гвера. Сиф не мога да е, но интересно, фак. Дай идея ти къде е. Фойл компли. Къде да направим компли, как?
Ah. Mm. Ah, metal. Spuneam metal. Metal. Fuck. Iron normal, нали? Какво стана, бе? Какво слових тука, бе? То... You son of a bitch! Каквото си ой, къде си искам, момче? А знак си. Къде го, буквално се премести. Те, про... те просто имат собствено мнение. Ето го пак, да ти го начукам. Груп си я. Я да видиш. Значи дам че. Може ако пишете на ги бутна отдолу под трафта. Но и там става, не? Така ми дърно. Баси я губи. Сега че ги добавим детайли на комплект. Напред като това. Много да. Сусеси с тия шивани малки боксери. Те искат самия воксел да ги прави на малки купчета да ги да бъдат такъв тул в играта на Ариди. От не да бъдат, не знам. Не знам. Добре, това стана доста яко с компото. А мишки ти им слагаш ли или вече няма, няма как ги направи? Мишка ли? Mm-hmm. Че направим това е най-лесно. С кабел ще това, но... Да, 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 да. Паче номерът в мониторите. Вижат наистина си. Ааа. Абе, не. Какво правим, бе? Петнайст пъти строим техни. Опа, не имам... Сериозно, не имам метал за, за последния компютър. Няма го. Да, лево, трима на комп, става един без комп. Ще спи. Къде там го служи, бе, Курчо? Аз се дикам, че груп ти не. Еги, майкър боксер, ще доба... ще дръ... Квото влезам... Кащом се добър, става лошо.
Xboxa няма да си игра много с компюте. Ай-яй-яй, за... Копче, копче не трябва, просто ще се на копче. Е, бе, брат, се троши компа. Между другото, от твоята страна на разговорница Кейси е служил много надолу и излиза под кухнята. Да, за да вих трябва да махнеш. Не може, не можах, не ми даде. Да хъп. Не ми даде да я барвам. Това джи. Дейм. От траката на това. Шарадата. Яки са! Ще мишката нали за да правиме. That would be nice. Долу. И файнал. Просто да са копчета за едно. Няма да. Така, че ги направим. Because we all love black people.
Абе та Silent Hill, тежка ли си игра? Така не знам, защо? Не се реши да играеш? А, не само питам. Ти да доста скери, би казал. Не, то ме пита Велизер, ме пита дали... А, значи му кай да. Оди? Не правя. Не знам. Но едно е бил бъгначито. Иди, го правил. Кой да оприва? Комп. Как ще го оправи? Он се е приемал за винаги. Ще я купи. Да. Техните не мислят така. Деба. Това му е така. Но не е точно така. И за неговия компютър, единствен компютър съм купували и 6-ти клас май било. И това е. Да как? Нашия компютър сме их заеби. Види. Колко се смеяваме? Па доста през годините сме ги смеявали често. В смисъл да държаме кара 5 години и... Трябва. Тс, не съм от това. Само един дей аз. Стоя. Ще дум. А. Ама той миналия става 2. Да. Добре, така че седят. Бас майката. Е, бас. Май торчвете да направим снимка. Смисъл те по земята къде са, те горе ги. Нех си... Лед си майка пъща. Че са мишки. Как демет, какви са мишките? Черни? Всичко черно, момче. Не, мишките са... Какъв цвят да са? Мамо. Сини. Сити шит. Воу. Батъчният. It looks cool. Къде е в синя, бе? Абе, ама о! Няма да прилича на голем джойстик. Нали? Копче на джойстик. Ели на скоростен лос на кола. Това не е мишката. Това тук ще е левичар. Те всички ти са левичар. Всички сме левичари, викаш, а? Може от само 3 компютъра по 4 монитора? Ми като навериш още такова. Окей, не ми си не пресъка как направим мишката. Ооо, много ще по-тък и да ги правим. О, мага.
Spuneți, tu ne cu gătâncu. Боже, господи! Магическа пръчка. Я скочи върху него. Сме го отседен. С една лижа. А, да. Не грешаме толкова малко, е. Лобова е малко, ама нагоре пак е голема. То не е до тънкост. Това е до грация. А, чакай бе, мога ротейтне бе, ама съм тъп, леле. Това нещо мога се ротейтва. Не, чак да си тъп. Е, това е тъп. Малко си глуповатно. Чак тук. Не пръна нещо. Оу, ще да твен тронг. Дамит. Няма ще направим колекция от Дилдор. От кво? От Дилдота. Йес. Не има някакъв айтъм такъв кей крафт на меча и малко, че ми писна. Използваме друго за мишки. Иначе, о мага ба, всякото изглед отдалече. Абе, не сме на трета, ще ще правим... Трябва да има някакъв айтъм за мишка. Знам, че има сбег да вадим. Това мишка, да не е истинска, аха. Да. Ще импровизираме. Ще написах тия боксер да се снимам. Точно е това, контрол панел. Кубалт внутри. Така, ще го оправя. Кубалтинг ит. Сериозно, само 3 трени кубалт. Че да видим, аз не имам кубалт май. Как изглежда кубалта? Синьо. Синьо като рубик. Ома да имам супер много кобалт. Инвентарите. Колко имам? Имам 4625 кобалт. Сега е смена. Ще ми трябва дай. Доста кобалт. Send me. Send me. Чекай бе, къде точно? Тука. Дали шо там? Да, ева. Ох. Го пратиме? Мхм, да бе. Аксепт. Така чек съм го наверил. Така. Ти го пратим целия мен на Митре. Да. Не мога да лошим не компютрите. Окей. Окей. Крафт. Аре бе. Метал. Болт. I love something else. What do you need? Thank you.
Е, дай ме. Сега, в момента на истината. Дали ще стане? Дайде ли? Надявам се, че те неща не са много големи изглеждащи. Не. Ева са да еш нещо. Стига да се смали до такава степен. Така. Добре. На тези лошо са напред на Dark Elf музея, а на Керана са напред. Музей ли? Е, па това къде ходи в моя сервер? Не за, че. Къде гледахме нещата за Dark Elf? Close enough. Oh yeah. Батек. По-добро от нищо. Yep. It is my friend indeed. Мален марки велико. Само добава тони апдейти, към крал на мещи и почваме яко да. А, гледи това между другото, чек. Fuck, this is too fucking big. Какво за апдейта ви? Не за апдейт. Оп, беса. Това какво трябва е? Поставка. Повече реализъм. Ах, мамочка. Значи трябва. А, джъст, да. Трябва няма една лампа и за този рум. Аз ще се поръсвам, че се седи, кога може спотно. Да. Добре, стане, ама се стане, пикъп. Море, бър. Let's make it smaller. Ще малко бе така, ако мен ще копнем с ръсва. Окей. А после има за пещери някъде бе? Добре. That would be nice. А не бе. Аз кобалта го намирам много лесно, той е на всеки. Айде, те са бежични мишки. Айде, са това. Аз има на у нас бежична. Бежична мишка, ама нещо не мога да свържа. Мога те? Па и не ми е удобно тук, защото ти изпадне, па не знам, нещо трябва там да се свързва с едно устройство. Па е много голема за лаптоп, нека си неудобно ми. Хм.
No, ríjo, no, no. Ja li m'ho deixo, no m'ha anemot. És això, que hi ha un tipus pobreses. Tot el que. I per donar una bateria, da. Da. Asi si chcem toto pozerať, ale nemá kak to na čerce svržiť. Vizem, kvôli to kvôli toho to nabežíš od toho. Kvôli mu odobstvo. Šta, vize? Čiže? To sem tu meča. S tie boxe dnes sa bagná sačku. What do you mean? What the fuck? With that shit. Това трябва да запълнеш дупката. От пода. Има скала, нали? Това скала? Стоун. Добре, дай да сложим някакви футюри да направим. Напри, аз не имам материал. Опа, няма. Armchair. Jej. Trebuje da je dosta svetlo tam. Бяха в теорията, вярно, че е. Цел, само два. Ти имаш един? Нем. Поднимахме много вярно, че е с това. А я да ги използвах. Нека трябва, че вземе един за момента. Амагия, бе! Какво ще направим, бе? И не взимат моите, аз съм си служил там. А, не, и нема? Ще се... Отдиши ме. Не ми ги взимай, бе! Аз си наредил са там го. Гледай го, бе. Бе, човек, бе. Редил си песен, любимо. На труд. Как я шла, пиндеку? Ну то иди-ка тука, брат. Има ли един път да намерим пещера, бе? Един кулка, бе. Не. А няма, бе. Знам, на страхите път, Георги. Я виж, кой измислив. Ето, съдушно, но... Изведнъж ще на ден, бе. Какво? Изведнъж ще на ден светло такова. Не за? А беше тъмно. Ах, мамо. Фак си. Thank you.
Cara, me sinto muito produtor, velho. É, né, é dume. Tô só uma velha que tinha. Tchau, lá vi. Só pra ver a chave, viu? Lelelele, asta conește să mi joc. Dar ne-a cu eu nu suport să mă că the fuck. Nu tot se prilice na. Ce ești? Stoci tot. E това е образение, значи. Ven Mark, не се спира. Ти ще някакъв дивак там. Ой, живота, я ми измислиш. Ние не мога. Не. Значи я имам долен мърз малко. Не, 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 живота. Майната. Истински живот е скучно. Оу. Яко папоиндер. Папоиндер. Мило е. Тът няма и половинка. Парче сумник. Че ми трябва чуша ни стол, мореш. Муче, не ми имам стол. Няма. Опа. А аз такота, то... По обстоятелства на нещата... Да, ти 15 стол имаш. Ще го върнам, брат. Имаш 15 стола, ще даже 2. И двата други. И па, за масичката там. Да. 15 стола. Па, декорация имам 4 зима. Не знам, а сега. На първото место е предимството. Да.
Nie wiem, dumy. Ma si otvorí účast. No, nevie. Šetvali. Dneska žali konfia. Samozrejme, budne za nekud. Goj, nema stále im... Oh my god. To je super odohnul. No i... Oh my god. Vadík. Já kým tka puťo nemá stáním cel den. Nelej. Při tvá takového zmysl na gore a dole nevím. Pa daj ký sněma za tva. To či ký sněma. Naprém. Mám malý torčovit. Да, но интересно, какой это нащал на моги, мах ничего моги пра. The fuck? Weird. Ну, тук это растлена последна нема. Вот чек, последний детай, искай да направим. Това беше бюрото. Дива. Не. Понял. Спана кошка взяла. Ама нека ма нека ма ще си го изразвях. От кой е турт? Айде. В смисъл, тъпите вопса ли там превът нещата? Не мога направи баш право. Утре направиш и крече до това, как иначе се държиш по тази тежест на нишата. Ама да останете забито, което ти знаеш. И като толкова забито останете, как че държи компютър и те работи отгоре, толкова тежко. Бъде забито до дърво, зае. Маджик. Ще го правим. Ей... Бат Георги е казал, ще така го оправим. Има естествено, а? Са поли се радваш? Ааа, не. Какви сте градче, да. Ке колкото да държат тъпта нас. Ба, тя хитри момче, лупа си. А, че я напишем на стената Razer. В смисъл, готвим че стане. Окей. Но как? Ай, това ще е. Пени Дарс Хол. Следвам да реда зелено. Значи те от Razer ще припаднат, в смисъл ако го пратиме. Значи те нещо там бяха пускали за Landmark. Там някакъв... Че че играе Landmark, къде има... Къде ги за спонсори, нещо такова беше. И им пратиме това сайт. Да, зехат се. Представяш и то каже, а кара ги спонсорим от Embrace? И там Razer. Ми правят пана мишка. Ами ще ми правят тайки ми играта, па ние че. Ще ми дам пари. Ще ми правят пана мишка. Или ако не, пари по-скоро
Да, някакви мишки, клавиатури, компютри и тиралки. Представяш ли просто два компютъра? Сай. Не, поне мишка, мони, обосто вият. Абе, аз искам и компютър. Аз се задоволя с мишка за момента, после може и компютър. А ти си имаш компютър? Да. Виза хубав компютър. Веднъж ме опитах с това да става компютър, но окей. Не, но компютър не е. Мога ли свърна? Не, Кеви. Да ти радост. Загуби си приятелите. Мърши. Така си си, да не ги може да ти бъдат. Ааа! Landon Markin, Landon, Mendon, Mendon Markin. Don't you think I'm the fucking bitch as cold as that like fucking that? Че е хард да свъкнеш. Но както и винаги, аз си дърх диета. Да се оправям. Лукта. Нали? Дихай манга. Майк си. Ще се подкрепиш. В коя машина се апгрейдва тайта ми трябва и какво? А, кога за? Викам, от коя машина се апгрейдва... Не, ръто не почва там. А, че? А, че? Почва точно под кръгчето дресло и чертата, не е на него. А, искаш ли ти да направиш? Не, но просто казвам, защото накрая няма прилича на ръг. Колко е приятно се работи с бокс, еди. И седи до мене боксо. Е, само да, дава къл. И път давам, защото е така, заеби, знам как си пише ръг. Ето я знам, а ева го направи, то, нали... Се контролира това като беше починал просто грешно, не че не мога го направиш. Просто така. Не. Лизър сама. Сагърна. Лизър там с по-малки буквите компютър с трябва да пишеш. То да. То това е като с маркер че да пишеш. Да го... Fucking hell, бъде. Сега как ще направим ато не знам. А от тази път направя пак квадратното хоно. Дефолт. Да. Хубаво, приеглонит няма как да го направиш, защото на моят така сигурно го извъртиш. Вече е трудно по-трудно. Day freaking fault. Достатъчно ли спонсорът, верно, заедно?
Но това го гача, чаче го гача му това. У страниците ми там. На Razer ли? Да. Гача го мога да ни видят тъпъс. Така те идея, не пратиме по вългани слушалки. И оттам, а, може ли с микрофон? Сигурно така го почнам го. Да, с микрофон. И там, разбира се, вие си убеде. Не, си ми. Да. А така да. Razer Summer. Ра... Razer, нали беше Razer? Ебе, конекти се. Знаеш какво чакай? Че го въртна ме. Добре, стоп, пушти някак. Сериозно бе, момче бе. Не, да. Ей, така искам да. Че бе, зъдва, на къде отидеше бе? Аз тук ли съм тъп? Точно наобратно на къде го правиш. Да, наобратно. Мама стара. Слизам се на тука. Да. Добре страна. Така. Ти го доблизим, когато трябва да го доблизим, не знам. Гледай го. Е, не. Бати за стилното. Да, да, ма. Еми. И то си стане башката емблема, да как си, те си пишат Razer. О, мъжда. Че, Razor или Razer? Razer. Сигурен си. Какво е, но не, то ма е Razer, мисля, че беше. Ох, ви сме нукита. Да, Razer. Ти си няма, бе. Че не ги повера, бе. Еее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 е
Е, баговете, баговоксерите. Не го прави колко дълго до другото. Не е, бе. Кое бе, мол? Пояко изглежда като чертичката в средата е малко по-малко от другите. А. Окей, даме. А, така. И така се стане. Така, още едно да му съм чеки. Сложим още едно, да. А, така.
И сега още нора. Не мога ли да го купираш просто? О ма гъбе! Троице, трове. О ма го направя, това си копи-пейстко. Паси. Да им. Огром прилича в тях лого. Рейсър! О май кемей! Съм те малко кърчета му правим. Не, е добре. И напиши там в страницата Razer in Landmark. Ти вред ли си? Отивам. Бас трудното е. Не бе, не бе, не бе, говорим като пратиш снимката в страницата, там да го напишеш. А, там да? Не тука бе, но така, така добре, заеби. Вика ти добре ли си? А нищо ми няма, все още. О, кърва. Сега само логото остана, правиш и сме готови. Нарезал логото ли? Ай не. Нали? Някакви изми там изкривени. Знам, че хора могат, ама аз не... Но помолите ли ти кръдат нивка да го такова му дукат? Добре, нещо дай полей тук да наспаем всичко, колко за снимката да вземем всички полей и да сложим, че нулта му. Добре, ама и торчета аз не мога ги махна, не ми дава. Си ги махна. Епи, къпи... А, готово е нещо, например... Замах два полея. И да манаме тези торчета. Да, всичко малко измах от лева. Крадни торчове, крадни торчове. Мани се бе, гледай го. Торч. Стай като Next Gen Minecraft. Нали? Да. Кой взема стол? Тук имаше стол. Къде е стола? Не съм го барал въобще. Момче. Не съм го барал, човек. What? Не те лъжам, защо ми е да го барам? Стоеш ли супер готино? Ма не е у мене! Има не и у мене, и сега ще проверим, ма не и у мене. Некой е бал ли с нас, мен? Че съм, да ви чеваме кремовете. Знаеш какво съм направил? Пикап на си черо. Без искам, да, натиснах куш на това и съм пикап на черо. Да. Че ти го поставим, ти си го при... Без искам, че не съм даже видел, че е у мене. Ай заповядай, извини си. Чекай. Че, даже не знаех, че съм го вземал, мислих, че съм вземал това факлото. Значи, аз съм пикъп и без го вземал. Това. Тут. Той сега полилива там да има, но това, но он тъп, бе, ома ги паднах. Да, това са логистик. Логистик. Бахер. Извежен лик. Сега ще дам чек на оксана, да такова че направим снимката. Ока. А, това е друго нещо.
Касън. Как си въртим Гюро от преди да си убием? Имаш идея нека. На мен ми става само с лев бутон и си го въртим. Мисля лев бутон и си въртим. Ева са, ева тук при мене. Ева. Ева. Нека е до мен и да се. Докато не си скрива, с който се случи, си скрива. Да си яко. Абе. То. Ем. Чакай. Някоя. Да. Перфект. При две ти кажеш кое да вземе с уви, не? GG зае. Само че ма махнах покрива отвънка. Добре, значи ли навега от такова му лук. Oh my god. Фу. Отгоре има лук. Да бе, аз махнах за добре, значи ли нашето. Торчите не помагат. Съм бъгъл със синка. Дейм. Мисля, ще има монитор. Един за мен, един за тебе, за Макста и за другия. Като идва, после ако видят още, само че и копипейстнеме. Ба си якото. Има ли някой кин да сложа тука? Да бъде? Не имам кин. Па фък. Та не е дълъг кин такъв, не мога да няма. Керимче, малеле. Наше некъде. Чай са. Мочи в инвентарито. О, мога съм имал. Окей. Ама за вдък килим, бе. Чеш. Деям, момче. Просто деям. Не имам думи. Трябва ще скрима да го снима. Дай нова. Да. Че да... Правим проблем със светлината. Ай пак. И малко имам пред тук с снимането. Да. Чакай. Готово. Това е друго нещо. Де имам? Скелемчик, те е, те е, върна си пресе, че има такива играта, някои идиоти. Такива столове ли? Тук.
Скоро всичко, да.